Господин Табаков, здравейте. Ох, успях едва да ви догоня. Моля ви се да ми отделите 5 минути, за да ми кажете какво се случи на тези избори, каква е вашата оценка за резултатите, които имате. Все пак вие имате доста висок резултат, имате и депутат. Но, за съжаление, може би Дупница не можа да има вас в парламент. Нали така? Господин Табаков беше депутат от Демократична България, коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. 3 месеца. Той беше и общински съветник. 3 месеца. Да. Има някакво страхотно съвпадение и някаква страхотна несправедливост. Нали? Това е живота. Да, е. Разочарован ли сте? Не. Ами не знам, защото ми звучите като в песента Плетачо на лампи, добър ден. Ти пак работиш седнал на земята. Е, грешно е. Живота нареден от ето и човек да го... Има ли такава песен? Има, на Джани Родари. Като че ли за вас е написана. Се си я пее и като си помисля за вас. Честна дума. Добре, пейте си. След като ви се пее... Ама не, хубави лампи правите. Много красиво е. Тя е детска песничка и много сладка. Мисля, че не е обидна, нали? Кажете сега. За изборите. Колко души гласуваха за вас? 700 човека някъде. Това са ви преференциите. Да, преференциите, да. Най-много преференции имате вие, нали? Да. Най-много преференции. Да, здравейте, здравейте. Да, всички ни поздравяват. Без да носиме в джоба револвер. Да, нали? Ще се кандидатирате ли за кмет? За кмет? Да, ще атакувате ли кметския пост? Все пак вие сте промяната? Ами, не съм мислил по този въпрос. Представете ли се? Аз си мисля, че и това е възможно за 3 месеца. Не знам защо. Някаква ирония на съдбата. За 3 месеца кмет. А, не, нали? Не. Благодаря. Нали, кажете? Не, благодаря. Значи, вие да отгадна ли ще, сигурно ще се кандидатирате отново за общински съветник? Да, за общински съветник 100%. 100%. Защо искате да се кандидатирате за общински съветник? Защо искате да се кандидирате депутат? За кмет не искате. Аз се занимавам с политика, както знаете. Да. А всеки, който се занимава с политика, това е политическата стълбица. Да. Да участвам в избори. И да. Аз участвам в избори за общински съветник и за народен представител. Точно така. Така че съвсем логичката... Ама какво искате стълбица? Да промените? Не си ли е наред, Дупница? Чухте ли как бие часовника? Да. Леле, как отброява? Много е красиво, не мислите ли? Да. Отброява. А? Часовник отброява, да. Да, много хубаво. Все пак е някакво оживотворяване в централна градска част. Доволни ли сте от резултата? От това, което е направено в Дупница? Вие се кандидатирате с някаква мисия. Кажете какво ви искате да направите. Ето, давам ви трибуна, кажете нещо на избирателите си. Защо участвате в политиката? Да променяме нещата. Да променяме нещата. Да. Да, ама не можахте да промените ситуацията във ВИК. Ами... И ВИК сега е във фалит. Да. Да. Кевър вече си променя позицията, май. А вие казвате, че не може, ама май Кевър ще си промени позицията. Ами, мисля, да. На каква основа ще я промени? Не знам. Ама това не е отговор, не знам. Ами знам. Има законово основание. Да, законовото основание е, че пише в... че пише... ВИК Дупница се присъединява към Кюстендилска вода 24-та. Ама до тогава, как да се издържа това предприятие? Ето, това е луфта. Тук трябва да се даде... Пидете общински съвет. Те са гласували, аз не съм гласувал. А и вие гласувахте, и вие гласувате. Не съм гласувал. Гласувате за влизане в асоциацията. Е, как да не сте? Ами, така, както не съм гласувал, не съм гласувал. Е, как да не сте? Вие бяхте там, когато се гласува това. Как не сте бил съветник? Е, сега си послушам, че това не сте. Знам, че бяхте там. Спомням си. Е, не си ли спомняте докладната? Заедно бяхме. Аз проверете. Добре, това като че ли един от най-големите проблеми и никой не го разреши. Да. Е, това е. Вие сте виновен, защото участвате в политиката. Не сте ли? Така казват. Освен вие, никой друг не казва. Не фалита. Не. За разрешаването на проблема. А за фалита не казвам, че вие сте виновен. А кой е виновен за фалита? Вашите съпартийци управляваха и още стоят на чело в КЕВР. И на какво основание вашия съпартийник в КЕВР приема, дава компенсации
разрешават се пари за кюстендилска вода, за ВИК Дупница не. Абе изобщо кажете един проблем, който се заехте, го разрешихте. Това искам да се похвалите. Защото искат да видят дупничани работещи хора, а не само хора, които се обвиняват. Кажете, аз разреших това. Работещите хора са в Общинския съвет, които докараха ВИК-то в фалит. Това са работещите хора. А работата на кмета, имате ли забележки? Имаме, естествено. Какви? Ще ги запазя за себе си. Кой ще издигнете за кмета? Нямам представа. Истина ли е архитекта, който беше във вашата листа? Атанас? Възможно е, да. Да. Не е невъзможно. Ами Пламен Соколов? Пламен Соколов? Да. Какво той? Пламен Соколов, името му се спряга за кандидат за кмет от Промяната. Така ли? Да! Има ли нещо черно на бяло? Естествено, че не. Това е... не. Никога ли няма да стане? Ама той е бил на вашето събрание и е държал реч. Истина ли е? На нашето събрание имаше още 150 човека. Залата беше препълнена. Ама кой се изказа ласкаво? Всички се изказаха ласкаво за нас. Ама сред тях беше кандидат кмета Пламен Соколов, нали? Ами, това беше свободно събрание на свободни хора. Всеки може да се казва както иска. И вие, ако бяхте, значи няма шанс. Да. Няма шанс. Ама вие не ме поканихте. Аз дори не разбрах. Аз ви видях на снимка във Фейсбук. Добре. Ухилен до Кирил Петков. Какво ви каза той? Какви надежди дава той? Ще се разделяте ли с него? Се разделяме. Защо се разделяме? Като коалиция. Най-сен заедно ли ще бъдете пак? Ами, най-вероятно ще бъдем заедно, естествено. Ще направят ли правителство? Ми ще ви кажа една седмица. Харесва ли ви поведението им сега, когато са тези джентълменски споразумения, текат срещи? Джентълменско споразумение, да. С Бойко Борисов? Да. Това е шега стига. Ама нали така го нарекоха? Нали така го нарекоха? Вижте... Да, няма да има споразумение с ГЕРБ. Нещата може да се нарече с всеки имена. Обаче джентълменско споразумение с мошенника Бойко Борисов? Не. Това е шега стига. Да, така беше. Това е някаква ужасна шега. Добре, ама няма ли да станете виновни в края на краищата за провала на поредно правителство? Не се ли опасявате? Ние да сме виновни за провала на ГЕРБ? Да. Откъде накъде ние да сме виновни? Добре. ГЕРБ е първа политическа сила. За трети пореден път. Mm-hmm. В пет избора ГЕРБ е първа политическа сила. Да. Какво успя да направи ГЕРБ? Нищо. Успя ли да направи правителство? Не. Да. С всички неща, които се говорят, ГЕРБ не успя да направи нищо. Да. А са първа политическа сила за трети път. Да. Това е импотентност, политическа импотентност и това. А ще успеете ли да ги биете на местно ниво тук? Не, ще има ли да кмет от Продължаваме Промяната? Би трябвало да издигнем кмет, да, наистина. А ще има ли? Смятате ли, че един абсолютно непознат като Михайлов, нали така, може да стане кмет, макар и архитект в друг град? Как му беше името? Тоест, вие прокарате тезата, че честен и почтен човек не може да стане кмет на Дупница, така ли? Не знам, просто питам. Смятате ли? Да, с този въпрос това питате. Може да няма никакви заслуги, но е честен. Ами, честен и почтен човек, това е най-важното нещо. Заслуги? За човек. А какво обществени заслуги има? Все пак, нали трябва нещо да е направил за някого? Тоест, корумпираният човек с обществени заслуги е по-приемлив за вас, така ли? Не. Ами, това казвате, вашата теза казвате това, че не е достатъчно човек. А вие смятате, че той е честен? Естествено. Познавате? Да, от колко време? Училище Бобо Георгиев, тук сме учили от първи до осми клас заедно с него. Интересно, да, много интересно. Да. Много интересно. Да. А той от Демократична България, нали? Не, Продължаваме Промяната. А там стават големи скандали, между другото. Така ли? Ами да, ето доктор Дечев да вземем. Той стана член и след две седмици напусна скандално. Каза, че се спрягат други имена, които да са напред. Да, да. Като Иван Катерзийска. Това е съвсем нормално нещо. И Иван Катерзийска. И тя ще бъде ли общински съветник? Това са въпроси, които трябва да кажете към ПП, не към мен. Към ПП, да. А Демократична България ще участва, искате с коалиция да бъдете с ПП, така ли? За съветници. Или ще правите отделни листи и обща кандидатура? Това не е това да го кажем. Може би след два месеца ще имам някаква яснота по тези въпроси. Вашата прогноза, да, знам, че бързате за... Да. Ама не, вие бързате за автобуса или за стоп? За автобус, да. Как обичате да пътувате на стоп? Още ли го правите? Да. Колко километра сте пропътували на стоп? Не знам. Хиляди. Благодаря за вниманието. Наистина, и аз благодаря. Супер бе. Пожелавам ви успех. Чао, чао.